Привет от CatPoint. Ще разгледаме динамични блокове в AutoCAD и по-конкретно два от методите на динамичните блокове. Единият метод е Flip, с който може да завъртаме дадения обект, примерно тази врата. Може да става лява или дясна, или да бъде вътрешна или външна врата. И също така премащабирането на обекта на база за даден размер. Тези две неща ще ги разгледаме в динамичния блок. Първоначално ще създам блока, ще избера B от клавиатурата, което е команда Block Definition, и в името на блока ще запиша да се казва блока Door. Ще посоча точката на вмъкване, примерно да бъде тази, обектите да бъдат обектите на вратата и ще укажа на програмата да отвори обекта в Block Editor. Когато се отвори в Block Editor, първото нещо, което ще направим, това е да сложим Flip параметъра. Това е от секцията Параметър. Ще изберем Flip параметър. Програмата пита коя е базовата точка, около която ще се върти. Всъщност, първо ще изберем точката и след това ще изберем още една точка, с която да разположим равнината, в която ще се завърта обекта, след което се монтира съответно надписчето. Това се нарича Flip State, като ще направя още един Flip State, който да бъде за в обратна посока, нали, който да завърта в противоположна посока. Бих могъл да посоча съответния Flip State и с десен клик Properties да го нарека по определен начин, който ще бъде по-подходящ, за да се ориентираме. Примерно това ще бъде In Out, тъй като това е Flip параметъра, който завърта навътре и навън. А пък ето този ще бъде left right, нали, което завърта ляво дясно. Сега, когато сме готови с тези Flip параметрите, трябва да отидем в секцията Actions и да изберем съответния Action Flip, който е завъртане. Когато изберем Flip, трябва да посочим съответния параметър, примерно ще посоча този, който е вътре вънка, и след това ще посоча всичките обекти, които са обектите, които ще се завъртят спрямо съответния параметър. Отново ще задам Flip, този път ще посоча left-right параметъра, след това ще посоча обектите и ето вече е готово блокчето. Ако натисна Close Block Editor, тук ще ме пита искаш ли да запазиш проблемите, тези промени, които направихме в вратата. Искам. И сега, когато посочим вратата, всъщност вижте как се появяват два обекта. Когато цъквам върху този обект, се завърта ляво-дясно, а когато цъквам върху този обект, се завърта напред-назад. Така че ние виждаме как всъщност се завърта обекта, като това е само един единствен блок, вместо това да са 4 блока, които сме си дефинирали. Сега, по отношение на преоразмеряването, примерно тази врата е 80 см, бих искал да имам врата, която е 90 и врата, която е 100. Съответно, мога да редактирам отново в блок едитър вратата и мога да добавя параметър, който да изменя разстоянието. Примерно ще избера линеен параметър, който ще го задам от началната точка до крайната точка, която е точката на вратата. Той го кръщава Distance 1. Ние можем да му дадем десен клик Properties и примерно да го кръстиме да бъде параметъра ширина. После трябва да изберем от секцията Actions. Ще избера
scale обекта, тъй като тя едновременно трябва да нарасне в тази посока и едновременно в тази посока, нали? Тоест цялата врата трябва да се премащабира. Ще избера scale параметъра, ще избера scale action-а, ще посоча scale параметъра и програмата после ме пита посочи обекти и ще посоча всичките обекти. Така че вече ние имаме дефинирани и двата, нали, и двете двата динамични обекта в нашия динамичен блок, едновременно се завърта и едновременно се разширява. Бихме могли, нали, сега да хванем тази врата и да я разширим. Само че така става на око. Виждате ли как посочвам примерно големината на обекта, но става наистина на око. Ако дам десен клик Editor, бих могъл ето този параметър, който е тук, нали, параметър ширина, да му дам десен клик Properties и всъщност има възможност да му задаваме и точни стойности. Примерно, ето от тук от падащия списък може да му дадеме this type да не бъде none, а да бъде list, след което ей тук долу се появява стойността, при която е дефиниран блока. Той беше дефиниран при 80 см врата, а ние може да отидем на ей това бутонче и да добавиме допълнителни стойности, като например бих искал да имам врата, която е 90 и врата, която е 100, нали, да ги добавя. Така че когато задам ОК, всъщност в списъка ще имам 80, 90 и 100. Виждате как ми се появяват едни линии кей тук, за да ми каже, че всъщност това са местата, на които може да отиде нашия блок. Сега, когато затворя блока и отново запиша промените, които направих, когато покажа блока, мога да слагам на 90, на 80 или на 100. Така че всъщност получавам, нали, текущи стойности. Не бих могъл обаче да я сложа на стойност, която не е от този списък. Нали, няма как да го направя на повече от 100 или на по-малко от 80. Просто това са стойностите, които сега в момента този динамичен блок ми позволява. Това беше, което исках да ви покажа и се надявам да е полезно за вас. Благодаря ви за вниманието.